за да бъда още по-точен, искам да ви кажа, че съдийството ни винаги ще продължава в този вид. Защото то се управлява от абсолютно некадърна съдийска комисия. 7 човека са, от които мога да ви ги изреда един след друг, да видите какви хора управляват това съдийство. Единият е Валери Цветков на ниво В група. В момента е преподавател в университета в Благоевград. Явно, че там много хора от футбола си печелят дипломи си, се получават. Други е Йордан Гулев, биш помощник сега, международен помощник сега. Третият е Колю Данев, един абсолютен некадърник, който на времето го изгониха като ръководещ, свирил много мачове на Левски и ЦСКА, сигурно 10 и 15 в кавички казано. Той няма нито един мач свирен нещо, което е като дерби. Мартин Богдев се отказа от съдийство преди една година и аз лично знам, че Антон Попов го предложи този човек, защото бил добър като характер. Петър Петров, всички го знаем за какво става въпрос. И новите попълнения, това са един полицай, Кирил Йорданов. Интересно ми е какъв полицай и какво ще прави в съдийската комисия. Сигурно ще наблюдава относно залаганията, някой съдя нещо да не взима подкупи и така нататък. И последният член, който го избраха, е Коце Стоичков от София, на ниво Б група беше. И собствено тези хора нямат авторитет пред самите съдии, които са в момента свирещи. Вярно ли е пак, че Колю Данев, който е член на съдийската комисия, като футболист е нокаутирал колегата си Евгений Геров и затова са го изгонили от футбола? А сега работят заедно в... На мача Несебър и Черно море на времето, той удари Евгений Геров. Да, наистина, вярно. И сега работят заедно? Обстоятелствата ги налага. Седем човека... И другото, което е по-важното. Човека, който обучава съдиите, който трябва да учи младите съдии на правилата и как точно се свири, какво се прави, се казва Радан Миранов. Този човек е, всички го знаем, той няма нито един свирен матч в А група без да има скандали. Но тъй като явно, че трябва да има много скандали покрай тебе и тогава те издигат за някакъв вид ръководител.